Я обравим тук да ти казвам. Да. Дай ми един спагети карбуратор. Гьотерен, казват се спагети карнобат. Нали оттам идва? От Карнобат идва майка ти. Шаро, баро, гогина, най. Карбуратор вар. Карбонара, може би искате да кажете. Карбонар, мармонар, ако ще и аз му карна мотокар да си казва, изобщо не ми интересува. Давай там да има чи. Добре. А за вас? Ананас, дай ми едно патешко магари. Патишко магре имате предвид. Той с магари е патешко, защото е малък. Ама стига ми излагай тук пред хората, ама. Колко да си проста, значи. Патишко магаре и демек на магарито патката. Абе, давай, то пак ще е малко, няма да е кой знае колко. Дай ми към него сирени, че съм свикнала така да го ям от малко. Да, дай сирени на мене. Добре. Значи порция плато подбрани с сирена. Не, те са подбраните, не, те ще са чок палва. Дай някакви неподбрани за по-ефтини.